Госпожо Димова, в Дупница сте по повод инициативата "Чети с мен". Конкретен отказ от романа "Тютюн" на вашият баща прочетохте. Защо се спряхте точно на този отказ? Много е драматичен и основните герои са заплетени в много съдбовен възел. За съжаление, не много хора се включиха в инициативата. А вие, като един достоен наследник на голям български писател, как гледате на факта, че все по-малко млади хора се интересуват от книгата? Ами аз не съм песимист в това отношение. Мисля, че винаги около 8%, и това е статистически изследване доказано, около 8% от населението четат. Този процент сега нито е спаднал, нито се е покачил. Така че тези настроения ми се виждат малко преднамерено апокалиптични. Не е ли доказателство за това, че не се чете достатъчно и последния резултат от матурите, ако щете? Това е някакси малко по-различно от четенето. Там става дума за елементарно усвояване на езика и езикова култура. Факта, че тиражите на българска литература непрекъснато се покачват, че има събуден интерес към съвременната българска литература е така много по-многозначителен, отколкото тези печални двойки. И въпреки, че не сте песимист, фактът, че все повече млади хора прекарват голяма част от времето си в интернет, вместо да четат книга, каквато и да било. Ами ние също прекарваме по-голяма част от времето си в интернет. Някак си не можем, това е съвременния начин на общуване. Не можем да стоим в страни от него и не бива да плачем за това, че съществува интернет, защото пък така информацията и добрите неща, които той ни дава, никак не се пренебрегваме също. Като човек, който се занимава с литература и също пише, какви промени смятате, че в тази част от българското образование са необходими? Спомняте си, преди няколко месеца имаше голям дебат за това какво да остане в материала, какво не. Вижте, то не е въпрос на какво да остава в учебниците и какво да не остава. Въпрос е, че нито едно правителство не слага своите приоритети върху образованието и културата. И че те не са, как да кажа, не са толкова важни, колкото икономиката, да речем. А всъщност те са най-важните за оцеляването на една нация. Изобщо отношението към децата трябва да се промени, защото тези драконовски мерки, с които толкова се гордееха представителите на Министерството на образованието, тези драконовски мерки по време на матурите показват нещо много по-лошо. Показват какво е отношението ни към децата и че с драконовски мерки, с строгост, с следене, с камери, ние ще ги накараме те да не преписват. Ами не. Ние първо трябва да ги накараме да учат и да променят отношението си към учебния процес и след това да мислим за камери. Как смятате, случайна или преднамерена е тази подмяна на приоритетите? Сама казахте, на първо място е икономиката, образованието, което е много важно за една нация, остава някъде по-назад. Това е по-скоро резултат от това, че много малко правителства и много малко политическия ни елит са хора, които имат общо с културата. В по-голямата част, така, аз мразя да обобщавам, разбира се, но това са резултатите в по-голямата си част. Това са хора, които обикновено не четат, обикновено не ходят на театрални представления, обикновено не ходят на изложби. И така че това е за тях някаква непозната територия и съвсем безразлична. Ако вашият баща днес беше жив, какво щеше да напише? Не знае какво щеше да напише, разбира се, но знае, че
неговия роман Тютюн става все по-съвременен и днес. Защото ние правим паралел между тогавашните олигарси и сегашните, но на фона на сегашните тогавашните ни изглеждат почти като аристократи на духа. Благодаря.